Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Таня Харизанова поставяме акцентите върху актуалните събития от България и света. Скандал преди старта на 48-то Народно събрание. Трябва ли Митрофанова да присъства? Коментар от Борислав Гуцанов от БСП. Андрей Цеков от Продължаваме промяната, Валентин Радев от ГЕРБ и Стефан Тафров от Демократична България. Време е да започваме. Трябва ли да се допусне госпожа Митрофанова до парламента за старта на 48-то Народно събрание? Коментар от Борислав Гуцанов от БСП. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Каква е позицията на БСП, официалната такава? Чухме господин Вигенин, който казва, да, тя трябва да присъства. Има ли разлика? Разбира се, трябва да присъства. Това е пълна дилетанщина да не присъства посланикът на Руската федерация на откриването на Народното събрание. В крайна сметка тя е официалният представител на Русия в България и няма как да не присъства по време на официалната сесия. Въпреки войната в Украина. Ако тя не бъде поканена, това говори така много лошо за отношенията между България и Русия. Без това, по време на кабинетът Петков се стигна до изгонването на 70 руски дипломата, където не стана ясно те шпиони ли са, не са ли шпиони. В крайна сметка никой не изнесе никаква информация. Или това те е не бяха, господин Гуцанов, всичките дипломати? Да, те бяха и служители, включително имаше и преподаватели в руското училище, което беше един пълен абсурд това, което се случи. И сега дайте да направим още една стъпка. Така че за БСП всичко е пределно ясно какво трябва да се направи. И какво трябва да се случи. Тогава коалиционните ви партньори от Продължаваме промяната. Да, ако си спомнете за това и нашата позиция. И спомнете си, че нашата позиция беше безкрайно ясна и казахме, че няма как от тук нататък господин Петков да бъде министър-председател. И това се случи, ако си спомнете, когато вече беше гласуван вотът на недоверие, на практика нямаше правителство и се водиха разговорите за евентуално следващ кабинет и нашата позиция беше пределно ясна, защото че не може да има следващ кабинет. Знаете. Ние считаме, че това е една от причините, където България изпадна в така тежки взаимоотношения с Русия. Считаме, че трябва ние да поддържаме такава политика с всяка една страна по света, където да имаме нормални взаимоотношения. В крайна сметка, най-важно е какво се случва в България. Ние сме народни представители на България и трябва да направим така, че да осигурим нормален живот на всяко едно българско семейство. Икономика тук в България с нашите съседи. Ние сме от 1300 години тук на това място и трябва да съобразяваме с всяка една страна, но преди всичко с интересите на България. Ама нали за Русия сме неприятелска държава, а Русия е агресор. Това сме го казали. И това е позицията на България. Вие защо знаете каква е, вие знаете да каква там, е позицията на БСП по този въпрос. И ако трябва да влезем вече в дълбочина на въпроса, за да има мир в Украина, да има примирие като минимум, това трябва да бъде отношение между Съединените щати и Русия, а не толкова между Украина и Русия. И мисля, че няма човек, който да се занимава дълбоко с международни отношения, военно-политически конфликти, за да не разбира къде и как е конфликта и какво трябва да се направи. И наистина БСП настояваме и ще продължаваме да настояваме за мирно решение на този въпрос. Военни действия, въвличане на България в подобни конфликти, това би било пагубно за страната ни. Така че нашата позиция е пределно ясна за мир и за мирно решаване на проблема. Но възможно ли да се реши мирно при положение, че ситуацията ескалира? И как ще коментирате така наречената българска следа? Аз мисля, че го казах пределно ясно. Къде и как трябва да се търсят решаването на този въпрос? За Кримския мост. Защо беше набъркана България? Да, ще стигнем до Кримският мост. Друго, което сме го коментирали от трибуната на Народното събрание, аз съм го предлагал и съм смятал, че решението е България да бъде територия, където да се проведат мирните преговори между Русия и Украина, а не в Турция. И това трябва да бъде голямата роля на една славянска държава, каквато е България, а не тези преговори да се водят в съседна Турция. За жалост, нещата ескалираха твърде много. Ние отдавна вече сме неприятелска държава. И затова считаме, че
отношенията трябва да бъдат решени на друго ниво. Това, което го казах преди малко, между Съединените щати и между Русия, а не Европа да бъде големият губещ от това, което се случва в момента. Защото вижте какво стана с икономиката на Европа. Ние как ще изкараме тази зима? В крайна сметка голямата роля на Народното събрание и това, което ние искаме от БСП, мирно решаване на въпроса и осигуряване на топлина на всяко едно българско семейство, светлина на всяко едно българско семейство, да няма хора, които да умират от студ и от глад през тази зима. Това трябва да бъде голямата роля и голямата мисия и на народните представители, и в частност това, което е и нашето виждане на социалистите. Попитах ви за така наречената, така наречената българска следа. И защо? Русия ни забърка. Твърде е неприятно, ако има такава българска следа. В крайна сметка, нещата, които в момента идват от страна на руското разследване, са такива, но нека и нашите органи да кажат така ли и не, или не е че така. Че камионът не е бил в България. Видяхте, ГДБОП влезе в русенска фирма. Значи, нека до край да мине това разследване и едва тогава да го коментираме. Но най-малкото, което е, ако наистина сме забъркани, това вече отваря много въпроси и твърде много неприятности. Считаме, че България наистина трябва да бъде далеч от този конфликт. Ние трябва да защитим нашите си интереси и българският народ. В никакъв случай ние не трябва да влизаме във война. В никакъв случай. Най-голямото постижение от 1945 година до сега е, че Европа и света относително бяха в мир. А Европа категорично в мир. Кой е започна тази война? Трябва да се върне много далеч. Още от 2008 година. От неонацистските формирования. От посещението на американският президент, който беше в Букурещи, когато пожела Грузия и Украина да станат членове на НАТО. И много други неща, които се изтърваха през всичките тези години. Вината никога не е в едната или в другата страна. Но при всички положения, това, което се разиграва в момента, е възможно най-лошият сценарий и за Украина, и за Русия, и за Европа, и в частност за България. Така че считаме, че не на места в конфликта и максимално бързото му мирно решаване е ключът. И пак казвам, тук великите сили трябва да се разберат и няма защо да се прехвърля вината на едно по-ниско ниво, което няма как да ги реши. И стига вече са се прикривали всичките реални факти. Господин Гуцанов, оръжие за Украина официално да изпратим, искат и от Демократична България, и от Продължаваме промяната, и от ГЕРБ. Категорично не. БСП с ясна позиция по този въпрос. Ние го защитавахме и в предходното Народно събрание, и сега нашата позиция е абсолютно непроменена. Това би било най-грубата грешка, която може да се направи. Ситуацията е безкрайно сложна, безкрайно тежка, напомняща много в едни далечни години преди началото на Втората световна война и в никакъв случай не трябва да се прекрачват едни граници. Мирът е ключа. Дипломация, диалог, диалог между цивилизациите, диалог между нациите. Ето това трябва да бъде и е непроменена позицията на България. По никакъв случай оръжие не трябва да се дава. Добре, но виждате категоричното желание на тези партии, които ви цитирах. Нека да се върнат назад в български възход. Нека да се върнат назад в историята и да видят, когато ние сме се намествали в такива конфликти, какво се е случило. А то няма ли българско оръжие в Украина? Най-вероятно има българско оръжие в Украина, защото има безкрайно много български фирми, които изнасят оръжие, но не директно от България за Украина. Тъй като този въпрос много се коментираше в публичното пространство. Ние имаме огромен военно-промишлен комплекс, който съществува вече 60 години. И разбира се, че този военно-промишлен комплекс произвежда оръжие и то се търгува с десетки страни, стотици страни, ако трябва да сме точни. И за жалост попада оръжие и в момента на бойното поле в Украина. Поне това са данните, които идват от страна на различни разузнавания и на различни служби. Но няма директен износ на оръжие от България за Украина. Това може да стане единствено и само с решение на Народното събрание. И слава Богу, аз се гордея, че ние сме гласували против даване на оръжие от България директно за Украина. Господин Гуцанов, вече имате ли име за заместник-председател на Народното събрание? Имате ли предложение? Да, виждането на парламентарната група е това да бъде отново Кристиан Вигенин.
Считаме, че той се справи по един блестящ начин като заместник-председател в предходното Народно събрание, бил е министър на външните работи и в такъв момент са необходими дипломати и хора, които могат да защитят мира и интересите на България и на българският народ. А ще гласувате ли предложението на ГЕРБ? По всичко личи, че ще бъде Росен Желязков и вчера на вашето място господин Чолаков го каза. Няма значение, който и да предложат народните представители от ГЕРБ за председател на Народното събрание. Определя се мнозинството по това гласуване. В крайна сметка БСП сме категорични, че ние не можем да подкрепим ГЕРБ. Не можем 12 години да сме се борили с този модел на управление в държавата, той да ни е довел до едни абсурдни ситуации на кражби, на грабежи. Само последната година, нещо, което аз и във вашето студио съм го казвал, на управлението на ГЕРБ има дадени 7,8 милиарда лева без търг, без конкурс, без закон за обществените поръчки и няма нито един наказан за целият този период. И ние да влезем да се прегърнем с тях, връзката между подземен свят, прокуратура, управляващи от страната на ГЕРБ, все неща, които всеки ги приказва по улицата. И ние сега да кажем да, ще бъдем с тях. И още повече, само преди 2 месеца имаше едно мнозинство, съставено от ГЕРБ, ДПС и Възраждане, което свали управлението на държавата. И е нормално и логично, след като преди 2 месеца те са виждали друго по-добро управление, сега да го направят това управление. Защото гласуването, пак повтарям, за председател на Народното събрание, то определя и бъдещото мнозинство на парламента. Добре, а вторият мандат, господин Гуцанов, ще го подкрепите ли на Продължаваме промяната, когато имате доста разлики? Да, имаме огромни различия. Особено... Продължаваме промяната, включително... Не само оръжията Украина. Да, включително и по време на предизборната кампания, вие видяхте, че нашите достижения в областта на социалните дейности, когато направихме безплатните детски градини, детски ясли, за пенсионерите, за работниците, ваучерите от 80 на 200 лева, до голяма степен нашите коалиционни партньори ги взеха и за свои. Да, те са ни подкрепили. Безспорен факт. Ние не можехме с нашите 26 народни представители да направим това. Но не беше най-коректното. Но това не значи, че с тях няма да водим преговори и разговори. Считаме, че с тях може да се направят разговори. Имаме общи виждания и нека да направим това, което ни събира, а не това, което ни разделя. В крайна сметка с тях успяхме да направим 7 месеца едно успешно управление, поне по тези политики, които БСП защитаваше. А третият мандат? И там ни подкрепяха колегите от промяната. Ако си представим, че и първият и вторият не бъдат реализирани. Третият мандат, първо, очаквате ли го? И второ, ако не бъде даден на БСП, защото БСП вече е пета политическа сила, а бъде даден според социолози, чували сте политолози, евентуално на Български възход, бихте ли подкрепили един кабинет, как да кажа, експертен, широк, програмен? Нека да стигнем до там. Аз виждам, че господин Янев е така доста така всеяден или така от лявото до дясното пространство, готов е на разговори и с ГЕРБ, и с ДПС. Нека да се предложат определени политики и тогава можем да обсъждаме третият мандат. Но а изключвате ли президента Радев да го даде на БСП? А това е решение на президента. Знаете, че по Конституция това решение е единствено и само в неговите правомощия. Нека да се стигне до там, но с господин Янев нямаме така тези колизии, които ги имаме с политическа партия ГЕРБ, така че ако попадне при тях, бихме могли да водим тези разговори. Може да помислите дали няма да подкрепите. Стига да съвпаднат вижданията ни по управление на държавата. Добре, едно експертно правителство в рамките на 5-6 месеца, една година, да, всичко без е възможно. Ярки политически фигури. Всичко е възможно. Това какъв вариант да се стигне, нека да се стигне до трети мандат, да видим кои са приоритетите, зад които бихме могли да се обединим нужните над 120 народни представители и тогава вече можем да оговорим. Сега е много хипотетично и не считам, че е полезно за зрителите по този начин да говорим. И на финала защо сте пети? Много защо загубихте тези над 30 000 гласа? Не една или две. Независимо, че от партиите, които участваха в предходното управление, ние загубихме 0,8%, но това не ни е оправдание. Винаги, когато излезеш от управление, губиш определени мандати, но пак казвам, това не е оправдание. Първо смятам, че не успяхме да защитим нашите постижения. Стана така, че колегите ни успяха по-добре да ги покажат в публичното пространство и да убедят хората, отколкото ние. Тази прекалена скромност от наша страна не ни помогна, така че това си е изцяло наша грешка.
На следващо място, може би бих сложил купеният вод, защото той придоби невиждани размери. Не се ли справи Демерджиев с купения вод? Според вас, справил ли се, когато в Монтана 0,1% от хората по време на последното преброяване се определят като етнически насочени? А за ДПС са гласували 23%, 11 000 души. Как става това нещо? Има колко преференциален вод? Ще дам няколко примера, които надхвърлят 7 000. Има ли го това влияние в обществото на тези народни представители? Как са ги получили тези вотове, като на предходните избори са имали доста по-малко? И на последно място, не на последно, но на трето място бих сложил и така активната дейност на служебният кабинет, който атакуваше през цялото време БСП, промяната, служебният кабинет на господин президента, което безспорно оказа своето влияние. И ние на всички срещи, които ги имахме с международните наблюдатели, това го коментирахме. И то е констатирано и от тях, че имаше пряко намесване, което не беше най-коректното. Аз смятам, че резултата щеше да бъде доста по-различен. И разбира се, трябва още да нещо. Приключим, господин Гуцадов. Вътрешно партийните проблеми също си оказаха своето влияние, така че сега, върху което започваме да работим, е действително тази консолидация на БСП. Тя е ключово важна. Диалог и консолидация вътре в БСП. Единството е най-важното за партията. Благодаря ви. Конгрес кога? Февруари месец. До нови срещи. Борислав Гуцанов пред Деня Тунер. Сега следват реклами и вие останете с нас.